и първи сме се появили, без ядро сме се родили, царството си монера сме нарекли и на живот сме едноклетъчни протисти с едно ядро. Не, по-добре. Че Гугла седиме тройно, са профитни. С гугла за глава, с пънче за крака, цялата от хифи във вашата гора. С гугла за глава, с пънче за крака, зелена му помоза, ще се отровя. Той знае кое е с които се прикрепват към тече спокойно и ние се храним самостойно. Цианобактериите стройно се хранят самостойно. Монера и бактерия се появили, без ядро сме се родили, царството си монера сме нарекли и на живот сме се обрекли. Монера, бактерия, цианобактерия, животът ни тече спокойно и ние се храним самостойно. Цианобактериите стройно се хранят самостойно. Паразити, едноклетъчни паразити, които причиняват вирусни инфекции. Някакви бактерии, както вчера си говорихме пак доста подробно, които живеят в нашия организъм, са много важни. Без тях не може да оцеляваме, защото те помагат за многоклетъчно с едно ядро, царство растения. С гугла за глава, пънче за крака, цялата от хифи във вашата гора.